Здравейте! Днес ще говорим за нещо, което вълнува много родители – раздразненията около устата в зоната под биберона при бебета и при малки деца. При мен е доцент доктор Рада Маркова, педиатър в Поликлиника България. Доцент Маркова, като специалист, често ли при вас идват родители с подобни оплаквания и с какво се свързват? Раздразнението около устата или така наречения периорален дерматит е много чест проблем при кърмачета, който е свързан с много причини. Една от тях е пробивът на зъбите, обилното слюноотделяне, дразненето от биберона, включването на нови храни в менюто на кърмачето. Всичките тези неща водят до раздразване на кожата, тя става доста зачервена, залющена и дискомфорта на бебето и на неговите родители много голям. Какво препоръчвате в тези ситуации? Начинът за повлияване на този проблем е основно свързан с хигиена и ползване на успокояващи, регенериращи кремове. Хигиената може да препоръчаме по-скоро измиване по-често на бебешката кожа, по-малко ползване на мокри кърпички и използването на регенериращи и успокояващи кремове. Мой фаворит е продуктът на Адерма, Дермалибур Цика крем, който още с първото намазване води до значимо успокояване на бебешката кожа. Благодаря ви за полезните съвети и за мен, и за всички родители. Те ще бъдат в супер полза. Благодаря ви, доцент Маркова.